И здравейте, YouTube, аз съм Pslum32 и днеска ще снимам, ще правя клип за команд блока. Той се взима с командата, която виждате на табелката. Ето тук. Може да се използва за абсолютно всякакъв вид команди, включително и за времето. Ето това представлява команд блока. Може да се използва за spawn point, т.е. за човек да се спамва и когато умре да отиде на мястото, където се е спамвал. Много интересно. Може и да се използва за даване на различни айтеми. За абсолютно всичко. За телепортване. Аз няма да ви показвам как се пишат командите, защото вие можете да напишете help и той ги има, и командите ги има, и вие просто си ги пишете в Skyblock. Извинете в това, в команд блока. И да, общо взето това беше. Дано ви е харесало. Бяхте с Pslum32. Чао!